Няма как iPhone ти да издържа по 15 часа при постоянно натоварване. Просто технически не е възможно. Ако искаш и начална стойка за стани, няма как. Ето реално колко издържа iPhone 15 Pro Max при постоянно натоварване. Виждам, че се опитвате да защитите тези таралясници. Разликата обаче е там, че моето мнение за Android се гради главно от факти и проучвания и мненията на истинските специалисти, докато вашето мнение за Android се гради изцяло от предубедеността на някои определен тип хора, което е много жалко, че така се затваряте очите, защото ако вашия коментар се гради само на предубеденост, то той няма да има никаква стойност. Винаги трябва да говорите чрез факти. Фактите говорят. Когато фактите говорят, и боговете мълчат.